Здравейте, намирам се пред музея на Тулус-Лаутрек, но това не е толкова важно, колкото е важно, че всъщност точно до него се намира най-голямата, аз си пътувам назаде, тухлена постройка в света, именно това е катедралата в Алби. Какво точно става в нея и да разкажа малко за нея ще видите в следващото видео. Но аз въпреки всичко бих искал да ви покажа и още една гледка от катедралата. Сега ще я видите, като разбира се, това е, пак казвам, най-голямата тухлена постройка в света. Само сега ще мина тази тента. Ето площадчето, както изглежда. Ето виждаме я в цялото си великолепие. Разбира се, този площад е пълен с различни търговски мероприятия, ако мога така да се изразя. Всички знаем кога в Библията е написано, че Исус е разгневил един единствен път, когато изгонил търговците от храма. Но в случая ето огромното здание, което католиците правят. Познайте защо и поради какви съображения. За това нещо ще чуете в следващото видео с включването на нашия лектор Христо Буковски в пътуващия семинар по пътя на катарите и богомилите в Южна Франция, Лангедок. Приятели, очаквайте следващото ни видео. Потърсете го в Facebook страница Виделей на български и YouTube канала ни Виделей, където има над 1500 видеоматериали за последните 20 години. Предимно съществено, разбира се. Това е. Гледайте следващото видео. Виделей.com е сайта за пътешествие с познание по специални места на българския дух, култура и световния дух и култура. Това е площадчето, катедралата. Чао от мен за сега.